Започва играта, започва битката за храна. Отново тук на Ексатлон Румъния, издание 2018 година. Състезават се Каталин Казако от Файмоши и Йон от Ягуарул от Разбойничи. Успех, момчета! Готови сме. Старт! Хайде да видим кой ще постави първата топка, Каталин или Йон от... Каталин успява да постави първата топка. Да видим и Йонут. Топката излиза извън Йонут. Идват указанията отстрани. За сега само за известните 2-0 в полза на Каталин. Да видим. Йонут също отбелязва 2-1. Две на 2. Да видим, ще бъде ли 3-2. Не, още малко се разхожда. Каталин също изпуска една топка на земята, една синя и една червена. Вече са на тревата. 3-3. 3-3. Беше 3-2 за, мисля, една секунда в полза на Йон от Ягуара. 4-4. 4-4. Да видим. Ах, топката на Каталин излиза навън. Йонот я държи на масата. 5-4. Покажи. Отбелязва Каталин Казако. Равенство е. Последната топка Каталин я изпуска навън. Да видим дали Йонут ще успее да донесе първата точка за войната. Излиза топката от дупката. Лош късмет за Йонут и Йонут отбелязва първата точка. 1-0 за войните. Готови ли сте? И старт! Диди ще започне първа. Събаря. Диди Булемар първата колона. Ще видим Алина. Събаря и Алина 1-1. Има 6 диска. Когато те свършат, се броят съборените колони и се обявява победителят или победителката. Добре, 2 от 2. Диди Булемар. Пропуска Алина. 2 последователни пропуска за Алина. 2 колони от толкова съборени от Диди Булемар. Пропуска Диди. Насърчението е просто начос. Ди проработи 2 съборени колони. Хайде да видим Диди хвърля отново. Добре, събаря, Диди. Ще я изям. Ще пишат книги за тази игра. Пропуска Алина. Диди Булемар. Пропуска Диди. Пропуска Алина. Започва Диана Булемар. Веднага ще разберем разкритията на тази игра. Пропуска Диди. Ако пропусне Алина, играта приключва. О, колко никакъв за Алина! Дискът удря колоната, но не пада. Играта завършва с победата на Диана Булемар. Резултатът става 3-2 в полза на войните. Виж, че събори 3. Да, бе, ама какво ще искаш? 3-2 ли е? Да. Хайде, съсредоточи се. Братле.
Ама ти какво правиш? Толкова ми е замайващ. Салата. Хайде ти си първи. Шефа не, давай. Че е останал вцепенен. Можете да започнете. Започни първи, Йонут. Йонут. Давай. Пропуска. Ред е на Джани Чирица. Пропуска и Джани Кирица. Да, сваля Йонут. Първата колона е долу. 1-0 в полза на Ягуара. Пропуска Джани. Остават 4 диска за изстрелване. Благодаря. Йонут събаря още веднъж. Хайде да видим отговора на Джани Чирица. Скрит зад масата. Ягуарът отново пропуска Джани Чирица. Да видим дали ще бъде 3-3. Пропуска Йонут. Събаря и Джани Чирица. 2-1. Йонут пропуска отново. Да видим дали ще бъде равенство. Джани Чирица пропуска. Пропуска Йонут, въпреки че посоката беше добра. Ако Джани Чирица отбележи, ще видим дуспи и пада. Така се прави. Дуспи. Ей, сваля. Йонут. Ако Гияни Чирица също свали, ще продължим с още един удар за разделяне. Пропуска Гияни Чирица и победа за Йонут Ягуара. Резултата става 4-2 в полза на Война. Започва играта Арена Ексатлон. Отборът, който печели, става защитен. Нито един от неговите членове няма да бъде елиминиран. Първият матч е на момчетата между Владимир Дръгия от Файмоши и Щефан от Разбойници. Внимание, подготвяме се! 3, 2, 1... Тръгва много по-бързо Щефан. Изглежда, че е намерил мотивацията си. Минава много добре през цилиндрите. Дръгия много добре излиза, но двамата са наравно. Това може би е най-равностойното начало на изпитание до сега. Минава между цилиндрите на зигзаг Щефан. Първото дърпане на лостовете едновременно. Щефан изглежда по-мотивиран. Да видим финала. О, какво състезание прави до този момент Щефан? Владимир Дръгия не се отказва. Вече хвърля и разбива. Остава само една кегла за Щефан. Да видим, да. Фантастично! 1-0 за войните! Hey. 1-0 за Мексико в дуела с Румъния. Сега за нас се състезава Мариана, докато за мексиканците е в игра Кения. 3-2-1. По-добре Мариана, но Кения наваксва. Да не забравяме, че е мексиканска олимпийка по гребане. Мексиканската атлетка е по-добра в трите басейна. Да видим дали Мариана ще навакса в тази зона с еластичната лента да се справи по-добре отново. Мексиканците имат по-добър баланс в редицата. Владимир имаше големи проблеми в предишното изпитание. Вече Мариана не успява да завърши. Едва сега излиза от еластичната лента, докато мексиканката стига до хвърлянето на кегли. Да видим първия опит. Мариана се шегува, че и тя има трудности в басейна. Остават само 4 кегли, които Кения трябва да събори. Още 3 останаха изправени. Да видим какво се случва тук с Мариана. Хайде, Мариан, хайде да наваксаме. Мариана събаря няколко кегли. Остава да хвърли още 2 топки. Още една кегла съборена. Още една. Остават 3 кегли за събаряне от мексиканската атлетка. 4 от Мариана. Надяваме се да наваксаме тук. Надяваме се да изравним. Мариана греши първия опит и втория невероятно. Остават само 2 кегли за спортистката от Мексико. Мариана се връща повече. 2 кегли за мексиканката. 2 кегли остават и за Мариана още една.
В момента имаме предимство. Хайде, Мариана! Мариана трябва да побърза. Мексиканката е сега в ситуация да хвърли и събаря една кегла. Да видим отново крехкото равновесие. Мариана! И не може Мариана още веднъж. Мариана! Победа! Формидабилна победа! Румъния печели 1-1 в този момент между Ексатлон Мексико и Ексатлон Румъния!